Защо толкова ми се подрадна вечер? Много си як, бе. Иване. Лека вечер, чао. А ето, моите млечни зъби се приготвят тука. Идваш и правят веднага и на место. Това само Благо мога да го направи и маги. Защото аз съм special client. Е, това е горната ми челюст, това е долната ми челюст. Сит. Браво. Браво. Браво на момчето. Браво на момчето. Елат. Браво. Сит. Сит. Браво. Ей. Красавец, голям е и слуша. Благо мен много ме слуша обаче. Сит. Сит. Бърки. Сит. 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 Браво. Браво, бе. Браво, бе. Красавец. Много слушаш, бе. Много слушаш ти, бе. Много яко псето. Много. Браво. Закачи се с дядо ти. Ако не искаш да го правиш... Ако не искаш да го правиш, аз си отивам. Утре ще дойда. Утре аз няма да стоя тук през нощта. Я разкажи, разкажи. Знаете, как... ще ходим сега от тук. Знаеш къде трябва да ходя? Къде? Давно Разгров. Аз ще закарам. Давно Разгров трябва да взема един кейс на доктор Пап. Той е един ранец, който работи 30 години с мен. Разбираш ли, в къщата му човека ми е оставил... Ма ти трябва да си вземеш колата. Закачвам го вътре, влизам в двора му. Закачва го на вратата и взимам кейса. Ще стане от тебе Ютуб звезда. Разбираш ли? Ще станеш филмов артист. Тук няма да ти сложа съпта, знаеш ли? Тук. Добре, там не ми трябва. Тури отпред да оправиме фасадата. Няма да ти сложа сега. Ще... Другия път като сложиш, да е стабилно. Да. Изключително е нещо да имаш. Това за тия слушания също. Кой? Ето. Е, да, да, той излиза вече от ОВО-та. Абе, ще направиме, както казваш, един мой механик в България. Той казваше, ще му направиме една драматургия. Това е подобно нещо, на което... Следващата седмица малко като не полегне. Като ръчиста. И все едни идват от даунтаун, братко, от едни офиси вътре, като влезеш в стекла, мека мебели се шашваш. Е, те те шашват и после ти взимат, вземат ти... Ръчичките им се утъпят. Парите от кръста да режат ти главата. Това си е байка за наяд. Ръчичките им се утъпят. А, така. Питат мен какво да правят. Чакайте, аз съм прозема техника. Да, ама с опит. Още като влезеш и се шашваш. Ама нали сега ходих в... Искаш ти... да ти покажа офиса на Нубия, където ходих. Оно са чудеси, батка. Оно са картини. Оно са портрети, изгледи. Каквото пожелаеш. Чисто красота. И една другарка с направени усти като на октопод и с гърди размер, кои беха там? XL, XXL, започва да ти промива мозък. И като й зададох въпроси по специалността, и тя спря да отговаря. Добре, той може да й направи нещо? Не, той не, тя не иска да й да й бара зъбите. Ето, посадиха ми млечните зъби, уважаеми. Я покажи го насам, докато се втвърдне. Ето сега правят кнап-кнап. Това е да може да има захапка. Ето бе, млечни зъби си имаме вече. Благодарение на Благо Апостолов.
човекът чудо. Магьосник. Я разкажи какво искаш. Това ли са ми млечите зъби? Айде кажи нещо, бе, благо, бе. Ей. Какво да ти кажа? Мишко, харесваш ли се, пазареш ли да казваш? Я още не съм ги сложил в устата, нека да ги сложим. Това е пациент със специално назначение. Викам на жена ми, викам, слушай сега, за какво викам да плащам толкова пари, викам, и да си причинявам болка, като викам, сега ще се запролети, ще дойде време, ще изкарам мотора, викам, мога се оттрепа с мотора, викам, за какво да инвестирам пари? Викам, да ти остава повече, като млада вдовица да си, тя вика, не съм млада. Човек от соседа, какво удоволствие за тебе, я кажи. Какво удоволствие за тебе? Преди викаш да излезеш от тук с зъби, са да идем за риба. Нема, бате, мога да иде с тебе, нека да оттрепаме някоя мечка, обаче. Сега ще ти покажа една пушка, току-що женята руснака, нали го знаеш, то украински, руския такъв еврей, при Иван Пълдински. Кой? Женя. Не, Алекс. Трябва му купа риза. Ето, млечните зъби вече са готови. Остава да ти донеса млякото. Беберона. Нали? Ония вид, знаеш ли го, дете се напълва един. Сит. Сит, бък. Сит. Sit down. Браво. Don't move. Какво става, бе? А? Кажи, бе? Дръж. Браво на тебе, бе! Той е зърти му стърче навънка и не мога да го карам. Благо, майстор си, благо. Да. Аз знам какво да правя, ама... Да те боли боцка нещо? Не. Абсолютно. Ако някъде си те направя раничка, докато чакат си едно джобно ножче, ще видиш къде цик. Не, ма ранички, аз съм здраво куче. Се оправиш. Ето сега. Получавате подаръци за всички от сърце. Две седмици, разбираш ли? Добре, когато свършиш. Ще ти направя и тази. Ще ми се обадиш обаче. Много закъсват работа. Добре. Виж сега, какво да направите с такъв човек? Благодаря да кажете е срамно. Питате го за пари, той казва не. Ти си ми приятел и аз не мога да взема пари от тебе. И аз се чуда какво да правя. Но аз ще намеря начин. Обещавам и на него, и на всички. Гледайте, 9 часа заради мене до сега Благо ми направи зъби. И се дърпа като млада булка на баир. Викам, Благо, да плащам. Махай си, вика, няма да плащаш нищо. Ти вика си ми приятел. Е, даде, ама... Нали знаеш, приятелството, ама сирането с пари, бате. Ще ми се обадиш ти, нали? А? Ще ми се обадиш. Окей, благодаря ти, айде лека. Ето с новопосадени млечни зъби, с усмивката на Фернандел, се завръщам по това, не знам, Northwest Highway. Да, Northwest Highway. Е, тук сервиза на нашите хора, на Димчо сервиза за коли. Вдясно транспортна фирма Dayton.
тук дават хубави пари, обаче малко казармени условия. И е, това е на моя приятел стария път. Сега вече смениха офиса и той вече в, на други места ходи. А, така. О, Бъкингъм Палас. Плейс, не е Палас. Тук направиха нови сгради. И така, в тъмното нищо няма. Видите, просто само ще си говоря да ви пълна главите.